Мерхаба! Това е вече трето видео, поради как играем сам. Следващото видео трябва да е някое друго. Да, на някаква друга игра, може и на TikTok. Може и Fortnite аз да кача. Пускай да остава в описанието линк. Ще оставим линк. Да. Не сме пуснал, ама ние не знаехме как сега научихме и ще пускаме на другите. В второто видео на Стандух може да видите, да отидете в каналите и да се абонирате. Много малко гледания събраха в вторите видеа. Първите видеа. Убъл. Аз съм 26 с мен. Аз имам 28-29. Аз 10. 20 нещо. Той има. Аз имам около 2. А във втората имам. Аз Терорист. Чакай, спамя, есма няма да има място за тебе. Аз отивам. Вие двамата ще се. Ще се? Да. Няма да говоря. Аз минавам. Есмер минава и от терорист. Можеш от контртерорист да минаваш. Ай, аз минам от терорист. Така ще играя с това, което ми е дал за сега. Мора ме па, get ready и пау. И пау. Взимаме Чуете някакви шумоления, чукания, да знаете, че има ремонт. Да? Не, бе! мале, на те има някакви доста слаби. Да бе, зад мене, да. Има някаква смееща се котка. Аз ти кил не мога да ма там, да. Филипс, да? Филипс, браво е, Филипс. Он е много добре. Какво? Опа. На мен ми идват само някакви картофки, бе. На мен ми идва са един сакър. Не. Само каска. Аз! Не си друг. Ето бе, аз съм убила с нея. Да, какво каската върди? Има и една котка, дето се усмихва там, смее са. Не, да взема ясно. Ей, ще ме накарам. Знаеш ко, взимам си есла дебело. Не можах. Ще взема всичките ще ви настане. Я съм тия. Ако те цепнам в главата, какво ще стане? Ако те цепнам в главата, Ма не можеш. Това е проблем. бе. Някой... Смер. Аз ще ви седи в спална. Къде си, няма. Няма да се прави. Убий ми. Съдружника, Марта. Я съм ви на спална. Даме. Сега. Ей, има така някаква Роналдо. Някой ме настане, сега кръдва, да. Кръдва, Yes. Где се коста? Ето тук за това. Знаеш, че има някъде да ще го бият, И как говори? Вече го бия, не. Все едно се радва, така го казвам. Водят не. Они. Няма да се разберем. Ей, тая котка е съхнала. Убих един. Долго такова. Аз съм лидера. Аз съм лидера. Вай, каква хубава каска ти разбих. Аз взех много хубаво да правя. Килчета, бе. Няма. Страхливете сте. Колко пъти те убих тая, бе?
Сладко си ти, бе. Ей! Ще да те убия с Desert Eagle! Ще да те убия с Desert Eagle! Каква каска ти набих? Ще ме набиеш ти каска. Няма ми Desert Eagle. Добре? Няма ми Desert Eagle. Кръка някой ми напредни. И от двете страни ми идват жени. Аз гледам там на вратичката, това ми идва. Мали, смер, ей, сега те почука глава. Браво, Бендер. Петима. Тук ги пратих към тебе да върнат. Да. Тук има някаква Украина ли? Каква е? Това стандов 2, бе, ей. Абе я. Войната е на война. Трябва да се стъпи. Мале, Кой искаш да кажеш, че ние сме с Русия, бе? Я съм русняк. Аре, бе, победих. Ще направим още една игра. Ще направим още една игра. Няма. Изтри. Ой, ес! И аз не съм. Гледай го спечели такова спинче. Само аз защо? Да, те са играли вече на този. О, аз... тренинг карта. Да, левка, защото на мен аз сега имам книга. Аз преди да се снима отворих две кутии. И сега ще ми се пане Аркейн. И Legendary Аркейн. Няма се става. Ако искаш. Legendary Аркейн. Да, Аркейн най-малко. И от едната кутия ми се пана епила, а от другата... Най-малко 350 Аркейн да ми се такова. пане, бе. Какъв да си взема? Хамелеон, Ревенч, Empire, Fable? Какво ти си ще хора? Вижте. Кажи. Това кутия да си взема. Каквото искаш, бе? Какво? 4, 5, 6, 7, Монче. 9. Empire, айде. Купувам си един Empire. Аре, бе. Аре. Да се пани ето и това. Ей, ще ви апсирам аз тебе. Бе, дай, ще барам. Карма! Аз имам две от тея. Колко графици има, спрейчета, мали. Я да видя, мога ли да крафтна нещо с тея? Имаш ли, ма? 10 крафт! И сега какво ще ми се пани? Гледай. Тинг-тонг. Ти даде си ги всичките. И да прояви. Без да спечелиш. По 0,03 коин си ги слагал. 10 по 0,03. Къде аз? 0, колко това? А това е 0,4. И 30 ли идва? Не идва. Не са потребят, те са по едно. 0,3. Да, ма като ги продадеш 0,1 и ти дава едно. Франция. Е 0,10 коинс. Какво искаш? Тим Deathmatch ще играем. Аз си коинс. Тим Deathmatch ще играем. Да знаете. Тим Deathmatch ще играем. Да хваля. Що лепнахме това? Нормално. Е да си отворя птиката. Това се падни. Бе. Има и приятел, той има и няма. Може и да качва и от отдя, знам. Абдулах. И той играе. Абдулах се казва. Той не живее тук. В Гоце дел. Yes. Кажи, вика, ще знаем. От планината на гномовете там. Аз съм планината на бутоката. От терористи. Терорист. Аз съм контра. Ба. Аз съм контра. Няма нас. Не. Левка не сме. Не. Няма, бе. Това ще спечелите. Той не ти, ако не мокнеш днес. Тия ще спечеля. 10. И какво?
Кървят ми пръстя, дръпнах си количката. Ма боли? Яко и то. Боли. Това боли повече от другите. Жена ли ми каза да те разбира се устичката? Излези, Есма, излези. Есма, излези. Опа! Не. Не, левка, мне ме интересува. Стига толкова тялора, бе. Ти левка има. Ма болят ме яко пръсти, бе. Боли, никой се преда. Ма болят ме пръсти. И съхни. Е това прави. Кой? Ваша отбор. Кой? Аз ето и така правя. Така. Добре, че така прави. Конска пача. Давай, хакера. Как не мога да оцелим? Ти хакваш. Шита в шибания отбор. Кой чука? Уха, на един от... Уаа, карамбит! Карапит. Карамбит! Карамбит. Ще паднеш. Ще си счупиш краката. Я бе, я ти от тук. Защото играе от таблет, кой искаш? Ползва. Аз и той ни тук се крием зад кошовете. И тук има един съвсем ентитариан. Есма таки бердяса. Esmer. Esmer kutumbas. Ей, карамань. Сироп. Я с това си мисля. Таки барби. Пуста на те да ни изрязаха някакъв кабел с интернет. Но това на интернет да не пада. Есма! Водим ли? Много сме зле.
Как Давайте така падай и може? ще играем пак една игра. Мгм. След видеото може. Я виж какой е предмет. Аз съм на чат хани. Аз съм на трето слабак. Опа. Виктори, оп. Специалите. А, не ми даде Wildplay, пък бях на трето място. Сега. Чакай, Уелплей. И ай, чао хора, ще трябва да спрем видеото. Ай, чао. И чао.